Българската история е мачкана, променяна и напасвана според управлението, което е управлявало в дадения момент. Което значи, че според времето, когато тя е писана, и тя е била напасвана според тези, които управляват. Но с навлизането ни в Европейския съюз и във всички други възможни места, на нас ни е отворена възможност. Отворена е възможност на всеки човек, който иска, който има желание, който има достъп да отиде и да търси истината в библиотеки и трезори по цял свят. Какво другите казват за нас българите. И мога да кажа, че ако не вярвате на българското управление, ако не вярвате на българските политици, които говорят и ви лъжат постоянно, то тогава защо им вярвате в това, което пишат в учебниците? Та нали историците, които пишат, нещата не са корумпирани? Те просто получават държавна заплата. И нищо повече. Българската история е мачкана,